насам. Защо дойдохте? За да покажем, всъщност поради, както знаете, рекламата от другите медии, всички медии всъщност са безкрайно платена. И това не е правилно, затова ние правим нашата кампания по такъв начин, че да не се налага да плащаме. И в момента това е нашия начин да покажем нашата позиция и да покажем нашия слоган и нашия политически призив, че трябва да се сложи точка на това, което се случва в държавата, че трябва да запазим природата на България, да върнем държавата на гражданите, за да останат хора в България. А това е за изборите за Европейски парламент, нали така? А за национален парламент? За национален парламент изборите тепърва следват. Но както знаете, там тепърва има да се борим и с депозита, с вноската за депозита, която беше вдигната на съвсем неправомерно в последния момент. Успяхте ли вече поне да приближите сумата? В момента имаме към 1/3, може би, от сумата. А предизборна програма? Предизборната програма е готова за националния парламент, както и за европейския беше на време. И сме готови да се явим на изборите. Имаме кандидати по райони, разпределени из цялата страна. Просто единственото, което ни трябва в момента е да съберем и вноската за депозита, както я събрахме за Европарламент. Имате ли вяра, че ще успеете да преобърнете статуквото този път? Да. Успех! Мерси.